koszty z chapnym torty. Tu minęłam po kryj czysty. Chrystus Niebieski. Żawamy tortite. Poczty sme wecze do słodkarni co niedelia. Пристигнаха тортите, да ти кажа моята шоколешница с усмивка. Тати, каква торта се поръча? Ще ходи с усмивка, но каква е като вид? Същата е. Забрави. Да ви? Твоята масмивка. Еми, това е нас от сладкарница. Сега ще капваме. Ще си изяпваме. Вкусно ли ви беше? Маринка, а те хареса ли? Да. Кажа. Всички толкова красиви. Ето, сега вече излизаме навън. Искам да заснема